Здравейте! Днес реших отново да порисувам малко за вас, без да си губя много времето. Връщам и започвам. Надявам се, че ще ви бъде интересно. Ще рисувам ето тези пролетни цветенца. Правя си бледо-розова основа. Полимеризирам. След това нанасям топ мат на X-Dynamic. Отново полимеризирам. И започвам да си оформям чашчиците на едното оленце с червена. Обожавам червения цвят, но вие може да си направите какъвто искате. Тук слагам още едно малко оленце и от другата страна ще сложа жълтичко. Фиксирам за 10 секунди. След това към червеното слагам малко черен цвят и си правя такива две кръгченца в горния край. Правя се дръжчици с тъмнозелен цвят. Все още не фиксирам никъде, като оформям листенцата. Моята цел е да е максимално бърз дизайна, затова няма да наблегна на светлосенките и ще си ги нанеса директно върху неполимеризирания зелен цвят. Малко светло-зелено и жълто смесвам и нанасям директно върху листенцата, за да им прибавя малко свеж цвят. И по този начин да изпъкнат. Фиксирам отново с бял гел лак, си правя листенцата на самото лаленце. И с гелова боя започвам да слагам тези точици, за да предам 3D ефект. По-обемни ги правя. Отново нанасям малко жълто и полимеризирам. След това нанасям топ диамант. И правя пълна полимеризация. Това са нашите оленца. Сега започвам второто. На бяла основа си правим отново чашчица. Като тук, без да полимеризирам, нанасям малко черно и размивам. Също така в горния край. С тъмнозелено си правя листенцата. Прибавям малко светло-зелено и жълто. Отново върху мокрото зелено. И чак сега фиксирам за кратко. Отново си оформям с бяла гелова боичка листенцата. Като пак ви казвам, целта ми е дизайна да е максимално бърз. Правя малко сенчици на листенцата
Фиксирам за 10 секунди и тук не ми харесва малко. Ще си досложа още едно листенце. Ще фиксирам за 10 секунди и отново ще оформя с бяла гелова боичка. И нанасям топ диамант. Полимеризирам. И това е готовото валенце. Много бързи и много ефектни. Започвам моята момина сълза, обожавам ги. Нанасям си светло-розов цвят, без да полимеризирам. Нанасям и светло-син. Безразборно си правя такива промазки. Помагам си с детайлна четка. И чак сега полимеризирам. След това нанасям топ мат. Отново полимеризирам. С квадратна четка започвам да си оформям листенцата. Тук отново няма да наблегна много на светлосенките. Взимам си малко жълтичко и директно върху мократа гелова боя, зелена, си слагам жълтичко и малко по-тъмно зелено. И това са всички мои светлосенки, които ще направя. И сега полимеризирам за 30 секунди, след това нанасям матов топ. С по-светло зелено. Отново с дебелата четка си правя дръжчиците. След това взимам детайлна четка, без да полимеризирам, и с още по-светъл цвят минавам по средата на дръжките и си правя дръжчиците на самите цветчета. Нанасям още малко с по-светло жълтичка на места и фиксирам. Започвам с бледо син цвят, може и сив, да си оформям точици. Това ще са чашките на цветчетата. Не се старая да ги оформям, просто си мацвам тук-там по някои точица, чертичка. Като това ще е моята цел след това, като нанасям следващ цвят, да прозира отдолу синято и да приведе усещане за дълбочина. Фиксирам и започвам върху светло-синя цвят. Нанасям малко по-тъмно бяло, смесено с синия цвят. И вече с по-детайлна четка нанасям чисто бяло, като вече оформям листенцата. Правя ги като камбанки. 2 чертички в страни и една по средата издърпвам. Като отново се старая отдолу да ми остане малко от светло-синия цвят. Не покривам изцяло.
Не знам дали се вижда на камерата, но наистина отдолу ми се вижда като сянка стои. Продължавам на всички камбанки, оформям. Тези дизайни могат да се направят с още повече светлосенки, но изискват повече време за това, за да са по-бързи, да не чакат клиентите. Аз ги правя така по-набързо. И пак са ефектни. Полимеризирам за 30 секунди. Тук си правя сенчици на самите дръжки с тъмнозелен цвят. С почти суха четка нанасям много тънко от светло-синия цвят, за да може да ми изпъкне белите камбанки. Взимам си стреч и си запълвам отдолу празното пространство, като съм нанесла също малко зеленичко, ако виждате, под самите листенца, да не ми е съвсем празно. И полимеризирам. След това нанасям топ диамант. И слагам за цялостна полимеризация. След това с гелова боя отново слагам в горния край на всяко едно цветче, спускам по две чертички в страни и една по средата, като по този начин става 3D ефект. Правя съвсем лек релеф, да не са много изпъкнали. И така нашата мамина сълза оживя. Хубаво да използвате гелова боя без лепкав слой. Ако пък имате с лепкав слой, после ще се избърши, не е проблем. Тук си правя малко повече обем на по-близките камбанки. И сега полимеризирам. И това е готовата мамина сълза. Отново казвам, върху тези дизайни може да се заиграе човек доста, за да станат супер ефектни. Но, както знаем, никой не обича да ни чака. И последната мостричка слагам розова основа, полимеризирам и след това нанасям топ мат. След като съм полимеризирала, с тъмно син цвят си правя безразборно и такива чертички. Наистина безразборно. Просто
просто си цапаме. Тук си правя още едно. Това ще е моето цветенце. Аз обожавам синчец също. И не съм от тези, които обичат много рози и орхидеи. Аз обичам по-простичките и по-нежните. Взимам си светло-син цвят, без да съм полимеризирала. Върху тъмно-синьото слагам отново чертички и смесен с малко по-бял цвят. Сега полимеризирах за 5 секунди и нанасям бяло. Вземам си светло-син, тъмно-син цвят и отново си правя тези чертички, като фиксирам за 10 секунди и отново нанасям тъмно-син цвят. Целта ми е да изглеждат по-разрошени, затова нанасям толкова много пъти цветовете, редувам тъмно, светло към по-светло и отново. Направих си чашчица отдолу и стеблата на цветето. Оформям си листенца. Тъмно-зелен цвят, като в средата слагам малко по-тъмно и в края без полимеризация отново по-светло зелено и жълто. Тук ще направя още едно много малко цветенце. По същия начин, като редувам тъмно-син цвят, светло-син и бял. И сега ще нанеса малко светло, сложих, като полимеризирах за 60 секунди и нанасям топ мат. Полимеризирам и отново взимам светло-синьото и продължавам да слагам върху самите листенца и така започват да се разрошват. Отново редувам тъмно, светло и бяло, без полимеризация. На живо наистина изглеждат много рошави. Слагам си малко и отдолу на чашчицата да придам светлина в листенцата. Малко жълтичко отново. Отново с много суха четка слагам синьо. Тук си дооформям с светло-зелен и жълто смесено и полимеризирам.
Сега ще нанеса топ диамант. Отново полимеризирам за 60 секунди. И ето го нашия синчец. Аз ги обожавам наистина. Много са леснички, много бързи и ефектни. Ще се радвам, ако на някой му харесат и ги използва в своята работа. Супер са, на мен ми харесват. Това беше днес от мен за вас. Надявам се, че ви е било интересно и сте изгледали до края и ще ви бъде полезно. Изключително ще се радвам, ако съм вдъхновила някой и си опита да направи същото, а дори още по-красиво. Важната е идеята и това, че съм била полезна, ще бъде за мен достатъчно. Сега ви пожелавам хубав ден и ще се видим отново.